След като 34 съветника гласуваха храма в Тракия да мине във владение на дядо Николай, мнозинството в местния парламент започна да ликува. Представители на тракийци обаче настояваха храма да не се бута, а вратите му веднага да отворят. Общински съвет да прояви наистина едно благоразумие и във факта за дарение да впише условие, че храма трябва да, че митрополията по-точно поема ангажимента храма да остане в вида, в който е, защото той наистина е построен по канона. Аз дълбоко уважавам вече, за съжаление, покойния митрополит Арсений, който за мен беше един много разумен човек. И този човек със сигурност знаеше каноните на църквата и съвсем вещо ръководеше нейното строителство. Титора на храма, строителя Георги Гюлеметов, беше бесен и му се ревеше след решението на съветниците. Както всички знаете, аз съм от Брацигово. Както брациговци са бранили земята си, както са бранили къщите си, децата си и семействата си, от турците по същия начин ще бранят това, което е направено от всички нас. Това нещо е недопустимо. Искам една метафора. Днеска е Спасов ден. Почитам и мъртвите. Това съм го направил в памет на дядо ми Георги. Фабриканта, който комунистите са му взели 1947 година всички имоти. Това не е мой имот. Те ми взимат душата и сърцето. Днес Общинския съвет, подкрепен, разбира се, от някаква коалиция, която за бъдеще ще съжалява, произведе политически трупове. Това ще го видите не на тези избори, на следващите. По-голяма обида в живота ми никой не ми е нанасял. В този момент заместник-кметът Петко Атанасов открехна местния парламент, че решението не е събрало нужните за дарение 39 гласа и на практика няма акт на дарение на митрополията. Тогава се намеси кметът Славчо Атанасов. Колкото чувам настроенията на общинските съветници в залата са следните, че те са готови на извънредна сесия и най-вероятно, още днес, и най-вероятно такава извънредна сесия ще има, за да могат да дообидат някои свои колеги, които са въздържали се или бяха против. Градоначалникът беше категоричен, че докато храма не отиде от дядо Николай, няма да отвори врати и посъветва Георги Гюлеметов да следва светлите примери на други църковни дарители. Истината е, че по тази логика всеки, който има малко повече пари в България, може да си построи частна църква и да търгува вътре с църковните отвари и свещи. Така че мястото на такива храмове е там, където трябва да бъдат. А институцията се нарича Българска православна църква. И веднага ще дам примера. И Гергов построи църква в Тракия, но е дари на Българската православна църква.